Здравейте, аз съм Мартин Александров от Техно Студио и искам да ви съобщя за състезанието, което се организира в сайта. Така, първото състезание, те са две. Първото състезание е активни потребители. По името можете да разберете за какво се отнася самото състезание. Има не само, че интернетът ми е малко бавен и за да забавя. Нека да ви покажа първо това. Значи, едното състезание е безплатен CS сървър. Сървърът ще бъде плащан от нас за един месец, ако доведете 5 потребители в сайта активни. Ако желаете ние да ви плащаме постоянно сървъра, трябва да водите още хора и да бъдат активни в нашия форум. Ако желаете да ви регистрираме сървърите, в която вие хостинг компания изберете, трябва да ни пише допълнително. Нека преминем към следващото състезание на активни потребители. Значи, до тук класацията стои така. Значи, състезанието е валидно до 15 януари 2015 година. И така, първото място спечели отлична геймърска мишка Аула. Второ място Counter-Strike Global Offensive плюс календар на Техно Студио. Трето място VIP място във форума плюс календар на Техно Студио. За тук записаха доста хора. Това ще е добре да побързате, защото после няма да имате шанс да ги изтреварите в активността. Значи Техно Студио организира две състезания за момента, но няма да спрем до тук. Значи след като изплатим наградите, като приключи състезанието, това активни потребители, ще организираме друго. С по-големи награди ще бъде със сигурност. Затова побързайте, ние ви очакваме и очакваме повече хора да се запишат в самото състезание.